Голямата тема за обединената чета на Хаджи Димитър и Стефан Караджата с Илиян Михов и Георги Радулов, двама мои приятели, запалени изследователи на този въпрос и не само на него. Ще се опитаме в това ограничено време да още нови неща да кажем за... Най-вече да ги кажа от тея, не аз, нали, за двамата воеводи, за четата, но може би да почнем пак с, макар и съвсем накратко, моля ви, двамата с тъй наречената аджарска версия. Тъй като нали, и това лято пак ще има там събор, както всяка година. Ние тримата сме абсолютно убедени, не само ние, че то цялото население на Съдена Средна гора, на Карловско, на Пловдивско, убедено в това, че Хаджи Димитър не загива на Бузлуджа, но с няколко думи. Ето този текст, който ти открие, много интересен. Аз съм благодарен на моите преподаватели от Пловдивския университет. Аз също записах, уча история, знаете. Да. И те ме насочиха, че все пак в архивите и ден днешен могат да се появят интересни документи. Аз мислех, че вече там всичко е преглеждано, прочитано, препрочитано, но се оказа, че не е точно така. Нещо друго, даже извинявай за момент. Нашия приятел Иван Муевски, Бог да го прости, който беше душата и продължава да бъде някакси от другия свят, нали. Той попадна на една история за един нож, за ножа на Хаджи Димитър, който го е подарил на един от тези своите ятаци и който може би някъде се пази все пак. Сигурно се пази. Не вярвам тази светиня да бъде пренебрегната. Както се пази котлето, в което му е носена вода. Накратко намерих един документ, в който един учител от Габарево разказва как през 1911 година чува не кой да е, Васил Джананов. Той е председател на комитета на Левски в Габарево. Това не е случайен човек, той е очевидец на тези събития. Разказва, това, което празнуваме на Илинден, не е точната истина. И преразказва цялата версия. Как воеводата е бил тежко ранен, как се го пренесли през различни села. Споменава пътя на четата, споменава как е имало едно момче от Аджар с тях, което ги е водил. Ние пък с вас знаем, нали, дядото на професор Чуролеева, която вижда Колю Мартинов, собствения си брат, когато са носили... Един от тримата четници, заедно с Велко Кръстев от Махалата. Тук в тази книжка за Турия също имаме спомените на поп Колю Стария, който приютява ранен четник, към който тези, които го носят, се обръщат с хаджи, воевода, опотрайващи малко. Илиян беше в тези походи всеки път, както всъщност, нека да кажа само две думи, че благодарение на Иван Муевски, Бог да го прости, в 2017 започна един опит, то не е опит, той си беше реална възстановка, нали, с носенето на воеводата и се оказа, че това не е легенда. Не е невъзможно, разбира се. И че има много... За Турия тогава за първи път Илиян го установихме, че там има памет за тия неща. До тогава не се знаеше. И дори до ден днес има една местност, която се казва Хайдушките гробове. Тя се намира точно по пътя, по който е тръгнала четата и според мен, защото и поп Колю казва, че след като са изнесли ранения човек, на другия ден е имало престрелка в района и тогава кръщават тази местност Хайдушките гробове. Може би тези, които са носили воеводата, не са били само Велко Кръстев и Колю Мартинов. Да, още един, който чието име не знаем. И може да е имало и други, които са участвали в тази престрелка и които са били убити там. Да питам Илиян, Христо Македонски как стоят нещата? Аз съм ти казал, че имах съмнение дали въобще е участвал, защото той така доста се измисля на някои места. За мен този човек не е бил на Бузлуджа. На Бузлуджа, да, и аз си мисля, че за мен той е до Канадрия. Но иначе участва в четата, в това съм. Защото има едно известие, мисля, че беше пак в вестник Трета възраст, го бяхме чели, но проверяхме там в Габрово, се оказа, че изведнъж той е от Бузлуджа, отива в Габровски колиби, там бил подслонен и бил привързан раните му. Истината обаче, че този човек от Македония, и то от Егейска Македония, заедно с своите другари отива в Зографския манастир, което показва, че има хора, които се спасяват. Нали? Да, така е. Но той фактически той е излизал от Канлодерия. Там, където е пробива вече, където е последното сражение, те бягат от там. Да не говорим, че той все пак е от Егейска Македония и не познава тия места. Да, точно той. Защото той като описва от Бузлуджа като пробиват, бягал ли към Мъглиж? Как ще стане това нещо? Разстоянието от Бузлуджа до Мъглиж към 30 км и после за 2 часа пак се върши. Значи това някак не е възможно. И отгорим с две кървящи рани, които са в осморка, Не може да направи това нещо. Понеже ние търсим информация на всевъзможни места, за да докажем аджарската версия. И сега аз, примерно, попаднах на стенограми от Петото народно събрание. В тях Христо Македонски е подавал молба за поборническа пенсия. Получава се голяма дискусия в парламента. Голяма част от депутатите отричат неговото участие и неговия принос. И не искат да му дадат поборническа пенсия. Това стига до ушите на Марин Нейков от Свищов. Този човек е единственият оцелял четник към този момент. 1898 година. Когато той чува, че Македонски иска поборническа пенсия, той се възмущава много. Този човек е бил ранен, лежал е 10 години в Акия с Ангел Бретенов. В книгата са описани неговото битие.
И този човек отива и моли също за поборническа пенсия. Да. И казва, това, което пише македонски, е прах в очите на хората. Абе, измисля си много македонски. Затова ги пише и доста късно тия спомени. Той затова ги пише, защото чака всички да умрат. Защото ако са били живи по-голяма част от целите четници, може би повече щяха да надигнат гласност. И съответно да му противоречат. Кючуков за Ботевата чета пише разни небивалици, пак много късно, нали? Значи това е, самата човешка памет е така доста коварна, забравя се, от друга страна появяват се някакви лични мотиви. Ние не можем да ги наречем тия хора непременно, че са лъжци, нали? Но има... Ето този човек. Това е Чорбаджи Вълко. Това е кмета на Аджар. При този човек отиват пастирите, когато откриват ранения войвода на Кадрафил. Вижте как изглежда този човек, алафранга, вижда се, че има много добро за времето си състояние. Той има голяма търговия в Цариград, той се е занимавал с розово масло, шая. Бащата на полковник Серафимов, за който се твърди, че са братовчели с апостола. Те изглеждат по един и същ начин. В къщата на този човек всъщност пренощуват Герваси Левкийски, заедно с костите на Хаджи Димитър през 1880, когато го препогребват в църквата Свети апостоли Петър и Павел. И в тази връзка ние с Илян утре на 10-ти организирахме една панихида, която ще се проведе в двора на църквата, там където е бил препогребан войводата. Ще Петър и Павел. Да, защото аз си мисля, че наистина за този велик българин и за всички тези българи, за които си говорим, просто трябва паметта за тях да бъде поддържана постоянно жива. Защото те го заслужават. Моето мнение е, че това са първите национални герои от модерния смисъл на думата. Като същевременно нашите предци ги разглеждат както като национални герои в модерния смисъл на думата, така и като някакви аналози на крали Марко. Има и митология. Нали? Това е нормално. Нали? Става дума за невероятна Но наистина отзвука и в европейската, и в нашите преси просто е бил наистина много голям. Над 1000 публикации, в които са писани за четата. Нали? И за това при временно правителство, държавническото мислене на тази чета. Да включим пак Илиян. Това въпроса за пресата, европейската преса, аз когато преглеждах това, което е налично в интернет, се оказва, че всяка една телеграма, която се подава от Константинопол или от Русчук, Русе, се оказва, че текстът е един и същ и фактически италианските, френските, австро-унгарските и английските вестници пренаписват това, което е дадено като начален текст. Става дума обаче, че в световен мащаб има интерес към да, има интерес, защото когато влиза самата чета в пределите на Османската империя тогава, нали, те не знаят какво идва като сила. Значи това е една много добре строена бойна единица, облечена са с униформа, имат военна дисциплина, изучавали са тактика, много добре, шансове за закопаване, имат даже добри оръжейни системи. И тук нека да кажем за оръжието. Не е нещо, което... тук вече в... И Симеон Цветков, и Хрисимов. Да, и Хрисимов те направиха добро изследване. Но тук вече спора за въоръжението, дали е било преднопълнищо, гладкостволно или нарезно, и сега един фактор. След Кримската война много оръжие отпада от необходимост. И фактически Франция и Англия продават това оръжие и купувачи Османската империя. Естествено, англичаните и французите се отърват от старите въоръжени системи, защото виждат, че те са непроходими. И много от кавалеристите, английските и френските, се оплакват, че по време на езда фактически от тяхните карабини спадат куршумите, защото оръжието е гладкоцевно. Извинявай, ще прекъсвам, но във връзка с американската гражданска война също има страшно търсене на оръжие, както в момента става за голямо съжаление. И непрекъснато има върват всякакви системи, стари и нови. И във всяка една война има непрекъснато оръжейни поръчки, които прямо се избира един модел, тръгва се прави някаква бройка 500, 1000, 2000, обаче прямо държавата, която направи поръчката, не ги харесва при време на изпитанията и ги отказва. Или пък има такива иновации, както този ятаган с револвер. Нали? Това е сабата на Хенри и Гоесли синове. Не ятаган, извинявам се, сабе. Нали? Сабе револвер. Тя между другото модел е 1864 година, много модерна за времето. Комбайн, нали? Но се оказва, че не е много удачно. Не е много удачно, защото тя е с щифтови патрони и фактически влизането в един бой може само да употребиш 5-6, зависи колко ще бъде. Да не говорим, че може да даде някакъв изстрел и да се само усъкатишна е малкото. Отгоре на това те се оказва, че са много слаби в сама саблена атака, при кавалерийска атака, когато се използва примерно в Австро-Пруската война, затова те отказват. Но такива оръжейни системи се придвижват къде? Във Влашко. Добре, за тези задно пълнещи се пушки, което дали така е интересното в случая? Интересното е, защото Османската империя в този период е въоръжена с преднопълнещо капсулно оръжие, което е нарезно и са моделите са от Енфилд или Спрингфилд, американските и английските, които са. Има една оръжейна поръчка, която Османската империя поръчва, но това е след четата. Благодарение на това, че по време на бойните действия, които водят чета с много добро боен огън, който се движи, те побеждават врага си и винаги османците, като залавят някой жив четен, къде ви са иглените пушки. Те това търсят. Защото са били поразени от самия боен дух.
и от самата Да не огнева говорим, че са обучени хора, голяма част от тях са втората легия. Те за първи път срещат такова Няколко нещо. офицери има там. Да, Банката Христович, Ения Българов, като и въоръжението, като особено Христо Дряновски, може би има. Коста Евтимов, Наполеона също. Например, снаряжението. Самия Мехмед Сабри Паша, в началото, като му дават сводката на първите, които са убити, намират труповете, виждат хора, които са облечени в униформа. И това е различна униформа. Имаме гарибалдисти. Баши Базука казва, това са московци. Да, московци. Това не може да бъде чета, нали? И като започнем да изследваме колко вида униформи са влизат вътре, значи имаме сръбска униформа, които са били легисти в Белград. Имаме румънска униформа, имаме униформи, които са от Австрия, от Прусия, нали? И униформата на гарибалдисти. Това нещо обърква самата висока порта, защото мисля, че е обявена война. Става един такъв смутен, не знаят какво е влязло като бойна единица. И още първите 2-3 сражения, които са, тотално обърква османската власт. И това е необходимо Медхат Паша да бъде командирован от Константинопол. Да, много често автори, любители правят грешка, че той е управител на Дунавския войн. Той вече не е, той е на много по-висока позиция. Той същата година се е издал на Мехмед Сабри Паша, още в февруари месец 1968 година, но се налага пак отново да се върне и един вид да настъпи мир в Дунавския лед. Като той действа изключително жестоко. Жестоко, напълно жестоко. Толкова момчета тогава са екзекутирани, това е политическо действие, не е криминална история, както се опитват турските власти да го представят. Лошо, че на тая чета, освен примерно предателство от консулите, които са в Букуреш, визирам генералния руски консул Хенревич Офенберг, който това каза, споделя със своя колега Даниел Аугуст Рубе Близен, 8-ми байонет на Англия, че така и така българите мислят нещо, замислят. И той бърза веднага да съобщи на своя колега, Робърт Далер, който е в Рувчук, и оттам вече става известието, че ще се преминават. Но между другото не преминават само тези две чети. Трябва да преминат 8 до 10 чети. Включително чета от Зайчар, който да бъде воден от Васил Левски. По същия начин пък е арестуван Желю Чернев и тези, които са в Сливен, в Казак Ала и полка на Михаил Чайка Чайковски, които са българите около 200-300 на брой, заедно с Гунчо Войвода Тодор Храброво, трябва да бъдат на Гликина поляна и те са били там и са ги чакали. Тодор Храбров и предната година на Гликина поляна. Да. Но фактически те чуват, че вече четата е един вид, е разбита на Булуджа и се оттеглят. И остава тук проблема с 15 човека, които се отделят от преди Бузлуджа с Димитър Заралета, ранените. Някъде пък Заралета има някакви свои там. Аз тук искам да отбележа миналата година с инженер Стефан Стефанов, инженер Пламен Петров и Стоян Стоянов от Елена и от двамата от Габро. Прогонихме пътя от Бузлуджа до Гликина поляна. Това никога не беше правено. Но тя въобще Гликина поляна, там трябва някакъв събор да се направи. Аз мисля, правен на времето 1968. Правен, не става дума, че оказа, че от бивши уредници от Габровския музей, вече на преклонна възраст, преди 2 години имаше една презентация на доцент доктор Стефан Русов в неговата книга. Се оказа, че професор Зина Марко, когато е бил през 1988 година командирован в Габрово, тя не е 68, според мен. 1988 ми казах. Когато е правила второто издание. Второто издание. Тя не е вървяла от пътя от Бузлуджа до Гликина поляна. Тя Зина Маркова беше добър учен кабинетен човек. Пък и тогава, фактически, като прогонихме това разстояние, което ни е доста време, месеци, инженер Стефан Стефанов направи една карта, един маршрут, където го показва в неговото издание от февруари месец, там точно за 15-те, и той ще направи един доклад за конференцията, която плануваме заедно да направим. Да, аз това исках да те помоля да кажеш. Значи, готви се една конференция, нека Илян да... Една конференция, която ще се проведе от Регионалния исторически музей в Габрово с директор Росен Йосифов. Тя ще бъде на 4 юли, в навечерието да отбележим преминаването на обединените чети на Хаджи Димитър и Стефан Караджата. Има много интересни доклади, нови открития, включително ще има и показване на общи бройки четници, които са присъствали. И тук числото ще стане по-голямо, това, което казах в началото на предаването. Аз съм сигурен, че има много силен интерес. Още от сега има. Да. Имаме така достатъчно хора. Но другия проблем, който е, освен така реченото предупреждение от руския консул, е времето. Времето не е помогнало на четниците. Било е лошо. Николай Хрисимов обърна внимание, че има аномалии тогава, които пречат много на четата. Много дъждовно лято и... както е в момента, в някакъв смисъл. Макар че тогава за юли. Той имаше 2005 година имахме такова лято и не само тогава. И миналата година до някъде. Сега имаме не много време, но нека се опитаме още нещо да не пропуснем нещо много важно. Например, снабдяването на чета с оръжие. Да. Допълнително, което е... става въпрос логистика, за Спиро Константинов, много известен
тогава български възрожденец, който живее в Влашко. Той е търговец. Значи, той е човек, закупува между 4000 и 5000 оки барут, черен барут от гръцките острови. Обаче барута е бил сложен в бурята с зехтин и с свинска маса. Преминава покрай Босфора. Двойно дъно. Двойно дъно от всякъде, да. Има вина и конспирация. Преминава през Константинополи, там през делта на Дунава и се оказва в Букурещ. Защото когато преминава четата, консулът, османският консул на Османската империя в Букурещ, Юмер Ага Паша, веднага, понеже той пък е приятел с английския консул, започва един вид прочистване на квартала на търговските магазини. Да. Започва прочистване на търговския квартал на българите в Букурещ и това, между другото, този барут вид потъва, изчезва, който по-късно е бил използван за следващите движения на четници в България. Но знаем само, че след 1868 година вече османците знаят, че България ще въстане. Тя и руската полиция, така и още по времето на четата на период Хитов има задържани българи, които снабдяват. Стават големи арести. Арестуват и Спиро Константинов, и Ангелаки Савич, и този, който е... Следващата година пък Филип Тото е на подписка в Зимнич. Нали? Предполагаме даже, че самия Христо Ботев е бил като писар в чета на като писар тогава ние знаем по Кършовски Иван Попов, всъщност означава нещо като началник щаб. Да, така. И на прощаване... Точно това. Точно направо в Петрушан. По тази тема. Другото, което е много важно, според мен, вече е ефекта от тази чета, разрешаването на църковния въпрос. Несъмнено. Вие знаете, че това е, може би, преломният момент, в който вече Османската империя вижда, че наистина трябва да се задейства. Казва, не ще екзархист Караджата, макар че иска и двете. Нали? Абсолютно, нито без един, нито без другия може, но това е много важно. И другото, което е впечатлението, което остава от целия разумен свят и в цяла Европа, че българите вече са готови на собствена държава и вече дори богатите хора са готови да възстанат. Тя четата като цяло успява, защото тя стига до Стара планина, при положение, че противника има тотално надмощие. Нали? Така е, да. Тя за мен това е един много успешен боен път. Просто разликата е била огромна. Само да смекна, този път, който минава черта, бойния път, той е тактически прием. Те винаги дават кръгом към Дунава и после завръщат обратно към Бузлуджа. По-късно, вече по време на руската-турската война, самата руска имперска войска следва същия път. Абсолютно същия път. Така е, да. Фактически, ние го казахме, но пак да го повторим, те правят траншеи, окопи, нали? Затова всъщност става дума за военна единица, а не просто за чета. Имайки причи, самата чета води бойни действия през деня, а през нощта се придвижва. Това никоя друга европейска армия не го прави. Това по-късно го прави българската армия през 1912 на края Одрин. През нощни атаки, предвижване на войскова част с тактически маневър. Ето го Еремия Българов, както в Лом, нали, офицер от сръбската армия, племенник на Иван Кулин. Значи тук имаме аз така понякога съм казвал, че това е еманацията и че ето го Спиро Джеров. Това пък една култова фигура от това време. Над 80 легиста, първа и втора легия. Може да се каже, че това е една офицерска част. Влизат офицерите с командирите на Зодовия. Той затова гибелта на тези хора така се отразява неблагоприятно на по-нататък. И другото, което прави впечатление, че въоръжението тяхното влизат с по 2 пушки четниците, които са. С по 4 револвера, с много боеприпаси. Какво означава това нещо? Тая част идва да снарежи другите, които са по пътя. Да. Както и за Ботевата чета идеята е била да прави. И те го правят това нещо. Сега обаче, понеже времето ни фактически изтече, колкото и да... ние ще продължим с вас и с, може би, Боян Ранделов. Трябва да поканим пак. Нали, Боян е един от двигателите на тази инициатива от много години. Някъде през юли, нали, пак когато наближат нещата. Нещо в заключение да не кажете и двамата. Георги? Аз мога да кажа, че наистина преминаването на тази обединена чета за мен лично е един преломен момент в тази история. За тази чета винаги, според мен, можем да научим още, можем да разберем още, но най-вече трябва да си вземем поуки и да видим, че нашия народ наистина в онези години вече е излъчвал едни горди българи, самостоятелни, абсолютно готови да бъдат господари на собствената си държава. Прекрасно. Лиляне? Ние трябва да почитаме и да пазим паметта на нашите възрожденци. И да изведем тази чета по-напреден план. Тя някъде малко така да се губи. За да може българският народ в момента е изпаднал в някакъв нихилизъм. Чувствам го това нещо. В момента, затова много трябва да има нов заряд като цяло. И точно това е момента. Точно тези хора, които загинали за тая държавица, наречена България. И които са имали перспектива за напред. Защото трябва да бъдем честни пред олтара на отечеството.
трябва да помним тяхната памет. Не става така, се Като забравя. става дума, пак казахме, за хора, които са достатъчно богати, достатъчно интелигентни, Тук с става сериозни позиции. Нали? Става въпрос за интелигенция, която е загина за нашата държава. Не са били прости нюки хора, защото прости Абсолютно. нюки няма да направи никой повдига на глава. При временно правителство в Балкана. Да, Тяхната това е. идея е да обявят държава. Да, точно така. И моментът е бил подходящ и тогава, ако това е станало, той е замисъл, е бил успял, Турската империя е трябвало наново да превземе България. Така е. Ще продължим с тази тема най-вероятно през юли. Тя винаги ще бъде актуална от гледна точка на това, което не вълнува. Благодаря сърдечно на моите двама гости. Благодаря ви. Успех нататък и на двама ви. До нови срещи, уважаеми зрители. Благодаря ви.